се снимаме сега. Ама е готино продължа да снимаме. Я се покъсна по-добре. Ето, пак няма интернет. Мама се попада. Вика ме мама. Добре. На мама да стане така гордостта. Често 14 показва ми. Си закрия видеш тук падаш. Пак ли продължиш? Що да не Е, на малкия. Еми, колко е на малка? Ти гледай колко какво има. Ти си го гледал. И той почна. Добре, гледай го там, дето си го пуснал. Не го гледам колко показва ми. Гледай колко показва. Има и това е. Ви как се описах? Геронче напа. Не. В